Продължаваме с още една тема по ваш сигнал. Жители на квартал Заводско селище ни потърсиха за съдействие. Според хората, община Видин е зачеркнала целия квартал. Улиците са в окаяно състояние. Хората изхвърлят буклука си на земята, защото няма и контейнери. Гледайте. Това е нещо, което повечето медии няма да излъчат, но вие ще го видите само единствено при нас. Добро утро, Северозапад, с Калин Иванов. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Здравейте. Както можете да видите, тук намираме се... не се намираме в някакво гето, намираме се в квартал на Видин. Това е квартал Заводско селище. Хората ни потърсиха с призив да покажем как живеят всъщност. Защото от години тук единствените политици, които идват, са кандидат-кметовете и кандидат-депутатите, а след това никой не ги търси. За коментар сме събрали, както оператора може да ви покаже в този момент, хора, живеещи тук. Решихме да спазим противоепидемичните мерки. Както виждате, хората са на разстояние над 1 метър, но въпреки това аз ще отида при всеки един от тях и ще чуем проблемите в този момент. Обръщам се първо към, така ще карам по ред. Здравейте, кажете ни как се живее тук, доколкото видях мизерия, буклуци и никакви кофи, за да изхвърляте отпадъците, като начало. Да кажем, защото няма къде да изхвърляме отпадъците, няма кофи, както виждате вие, мизерно, никой не се грижи за нас, никой не ни обръща внимание. И понеже надяваме се, нали, да ни обръщат малко внимание. Поне кмета, надявам се, да ни обърне. Не е само, нали, както се казва, само в града, но да е насам. Да ни обърне внимание. Вие обръщали ли сте се с молба някой да дойде, да види какво се случва тук, да дойде да ви помогне? Ето, ние се намираме тук до един спукан тръбопровод за отпадни води. Земята, под която пропада, но за това ще говорим след малко с хората тук. Обръщали ли сте се и какво ви казват, ако сте се обръщали към някой? Те, в принцип, казаха, ще дойдем, викаше, сложим ли кофи едно друго, ама така и никой не дойде да сложи кофи. Забравиха? Забравиха, да. Колко човека живеете тук? Около 300 човека. След малко ще се върнем отново към вас. Благодаря ви за сега. Сега отиваме при единствената дама тук в компанията. Здравейте. Здравейте. Кажете ни как се живее по този начин? Не е много добре. Има малки деца тук. Някъде да свърдиме отпадъците. Достатъчно слени нямаме. Много е зле. Много работи не са добре. Никой не ни обръща внимание. Редомно ходят децата на училище, на детска. На социално всичко нормално, подписи има, но никой не ни обръща внимание за това. Вие сте се обръщали към администрацията, да. Нещо да направите? Всички, да, ама никой не ни обръща внимание, защото сме роми и затова така. Дискриминационно звучи. Не е много добре, какво да ти обясня? Погледни и път. Че нямате и осветление ли? На някои места няма осветление, да. Няма осветление на някои места. Което е предпоставки за опасност през нощните часове. Да. Добре. И пътищата не са добре, както виждате. Пътищата ги усетихме, да. Да, не са добре, никак. Който влиза тук, всеки горе до баира ни остава и не ще да влиза навътре. Защото ги е страх, да. Какво се случва обаче, когато на някой от вас му потрябва спешна помощ, линейка, те идват ли тук? Какво преме? Или с наши коли от комшиите, от приятелите, или таксита, или пеша тръгваме. Те това преме ние. Нищо друго не преме. Взимаме децата в ръцете си и тръгваме. Няма как друго. Никой не ни помага и никой не иска от това повече. Съжалявам да го чуя. Благодаря ви и на вас, към следващите ни хора. Кажете ни, всъщност в тази кооперация някой от вас живее ли? Господина живеете в тази кооперация. Да, след малко при вас, как се живее по този начин?
Значи, на мен не ми харесва, защото тук някакви от социалните грижи не помагат на хората, които са по-бедни, не взимат социали, не взимат нищо. Трябва да се обърне някакво внимание, за да мога да отпусна някакви социални, някакви помощи на тия, къде са безработни. Или да слагат хората къде да работят, да ги назначават да работят, да ги правят. По време на предизборните кампании някои обещали, че ще асфалтира този път поне? Много са обещали, но не го изпълняват. Само докато станат кметове и такива работи. Само лъжат хората, колко само да гласуват за тях. Че ще асфалтира тук пътищата, хората ще чупат колите, правят. А те откъде вземат тези пари за тези ремонти, за колите си хората тук? Пътищата са много лоши тук и трябва да дойдат някак си да ги оправят. Туалетните изобщо никакво внимание не обръща тук да дойдат, да ги изчистят, да ги правят. Да. Добре, благодаря ви, след малко отново ще се върнем към вас. Зорта беше докато вземе гласовете, гледайте, да ни е жива и здрава България! Последната дупка на кавала! Нека да обясним къде ни водите, всъщност това какво е? Това е жилище, където живее моята щерка. Това е жилище? Да, тук живее от тази мизерия. Ние сме си правили всичко. Погледни капилото. Гледай! Отвътре, като рече, още влага има. Ужас. Още влага има, ето я. Да покаже оператора. Ето влагата вътре. Погледни го. Това като стане много студено, какво правите? Те е астматичка. Те така живееме. Погледни как е. Крепиме с какво ни падне. А врата? Той и врата нямате. Ето те, това е. Където сме вложили, това сме правили. Ние си я правиме, ние. Без да ни правят други хора. Що това не трябва ние да го правиме, нали? Кмет имаме. А то това общинско ли? Па общинско е. А утре друге, ако го бутнат и сме вънка. Той не знае къде се намира. Не сме къде. Врата? Това нещо е общинско, искаш. Общинско е, да, общинско е. Утре други ден да го бутнат. Ние сме настанени тук от 75-та година. И 6-та. Нека оператора да покаже отвън сградата. Нека. Нека. Аз ще ги качам и горе при мене. Оператора да покаже сградата отвън. Не е лошо да се качите и горе да видите. Там. Горе при мене лично. Има младо момиче, бремена, утре за вечер, че ще роди. Как ще гледат това дете? Не, какво става, брат? Ние сме продадени като обчин, извявате за израза. Деца, с по колко семейства седимо една стая? Това само за нас е, за ромите ли? Само за нашето общество? Що не е така и за другите? Едни 40 лева. С 35 лева, моли да ги гледаме. За училище, за храна, за облекло. Имат ли какво да едат, има ли с какво да ми ходят децата на училище? Елате вътре да ви закарам да гледате къде спиме. Как живееме, с какво храним тия деца? Че Маркова се обърнала и ми вика, че за мене нема пари, че има фирми. Какеранка? Да. Ето, ва да кажем на Марко, да гледа цел BTV. Аз къде съм чистила с брат ми? Гледай къде събрах буклука. Аз си на нея, че ходим. Щото не мога да го изпърла ча на контейнера, че са ни предупредили да не изпърлиме такъв буклук. А къде да го пъргам? Да го вкарам у дом при мен у стаята. Ние сме си го чистили, аз и брат ми сме чистили. Погледни къде го събрахме. Да, разбирам, не мога да идва до тука камиона. Но имат си рамарке за това. Къде им рамаркето? Къде има хигиената? Нали за това им се плаща? Това е направо безобразие. Ние гледаме и събираме се и си го чистиме ние. Ето тук сега дъжда вънка е спрал, както гледате вънка не вали, нали? Горе при нея при мене капе още. Което и аз имам дете и се получава влага. Това е нечовешко просто. Нечовешко е, да, нечовешко. Ето, вижте, буклуци. Това е болест. Как няма да има коронавирус? Има, въпреки че това го не. Не са искали да идват. Ела. Да. Добре, ще питаме в общината какво се случва. Здравейте, вие казахте, че живеете тук в тази кооперация. Виждаме, че може да послужи за декор от филм на ужасите. Да. Гледам тук, много приказно звучи. Изглежда. Ужас, да. Ами да кажем, че тук тази шахта, тук наши деца играят и 2-3 години почна да отпада, вече много повече почна и ние започнахме да затрупаме малко, защото ни идва тук да оправят тази търба.
И ние ни се заплашвахме, че тук децата ни ще падат и че стане нещо, някой ще подаде тази шахта тук вече. Стана яма ли, шахта ли, ние не разбираме вече. Трудно е вече да се оприличи. Да се ограничи, да. И ние се обърнахме внимание, казахме, нали, да се обърне внимание, че това отпада, нали, надолу. Те няма, никой не ни обръща внимание и то почна вече да отпада това. И ние почнаваме да фърляме камъни, така да не отпада много надолу, да подаде. Почнахме да зарива малко. Те, но това е опасна предпоставка за инциденти в един даден момент. Да, ние имаме малки деца, имаме три деца, имам сега тук, едното ми е голямо. И да смееме тук много-много да ги пускаме, пускаме ги натам да играят. Да не играят отпред, че не се знае това, може да отпада надолу. Да, ужасно, което ми казвате. Вие сте подали жалба до ВИК, защото аз доколкото знам, да, това е това към е тях. Това е подадено 3-4 пъти жалби таки тук да дойдат да оправят, но те не са дошли да оправят нищо тук. И това се остана, те така са го затънали и те така. Няма кой да кажем друго. Тие нашите деца няма къде да си играят, те нямат площадка, няма къде. И това е, няма. Те не ни обръщат внимание и те това е. И това се отпада, да. Надявам се след това предаване някой да се сети, че и тук живеят хора. Да. Здравейте и на вас, благодаря ви за сега. При вас как са нещата? Еми те обещават всека година, тие къде стават кметове. Обещават всека година, деме, че идва да правят пътеща. Видяхте ли назад, какви дупки, какви нещо има. Обещаха деме, че правят, че ми правят бараките. Живееме в мизерия, живееме бараки, всичко чупено. Всека година те се напълват гушовете, кметовете. Всека година става друг, идва тука, взима нещо за децата това, но взима по една кофа боя, измами ме, айде ние гласуваме за него и става кмет, он се напълни гушата и така нататък. Кога последно идва някой от общината при вас? Те сега като наблюдават изборите, виж какво става сега. Сега на предните избори идваха ли? Идват, постоянно тук идват, демек това, нова, живеме в мизерия. Вашите вижте на там, какви христалати. Има една тук, къде идва с тие, къде чистат, къде правят. Yeah. Трябва да дадеш 20 лева, да минава падромата, да бута тази трева. Иначе нани за това е, нани падроми, колман, нани за това да работят, да чистят. Нани за това плащат си, заплати, взимат. За това. А кой ви ги иска тия 20 лева? Ето така, къде команда тие, къде идва тук да чистят по пътъща. А, общинското звено? Да. Иска 20 лева? 20 лева иска да пандромата. Като е казвам, например, да минава да бутат тия хрисалати, има змии, има такива работи. А ние буквуци се, е там пред майка ни. Трябва да дадеш 20 лева и да буташ това. И за какво да дадеме 20 лева? Но не, нали взима заплата, нали за това е работа, да работи. Та така. Всека година стават кметове демек. Идват. И файдата е никаква, как се казва. Никаква е файдата. Напуват и гласовете и те така нататък. Уважаеми дами и господа, чухте за какво става въпрос. Ние ще потърсим и общината за коментар. Как може да се допусне подобно нещо. Да видим какво ще ни отговорят. Кмета е под карантина, така че скоро няма да може да ни отговори, но се надявам след 10 дни да успее. Така че проблемите тук ги виждате и ги чувате от хората. Освен, че този квартал изглежда като декор от филм на ужасите. Тук няма и стабилно осветление, което е предпоставка за опасни моменти в нощните часове. Това е за сега от тук. Добро утро, Северозапад!